99% от търговците не използват този закон в продажбите и за това се провалят. Ако и ти не искаш да си като тях, остани до края и чуй това, което ще ти кажа. Много търговци губят сделка, защото не знаят как да използват психологията на купувача. Те се фокусират само върху продукта или услугата, върху техните характеристики и забравят да се интересуват как се чувства човекът, с който разговарят. Тайната е да разбереш истинската нужда на човек, а не това, което продаваш. Защото няма по-достойно нещо за един истински търговец, който да си признае, че неговият продукт или услуга не е подходяща за този човек на този етап. Хората не купуват продукт. Хората купуват решение на техния проблем. Ако искаш да бъдеш успешен в продажбите, заповядай в групата с вход свободен Клуб Продавай следта. Много скоро там предстои среща на такива търговци, които поставят на първо място грижата към своите клиенти.